Скринингът на гърдата е безплатен тест и ви дава възможност за откриване на ранни признаци на рак, който е най-често срещан при жените. Ракът тръгва, когато клетки в тялото се делят с неконтролируема скорост и ако не бъде установен рано, достига и до други части на тялото. Пациентки от 50 до 70 години се канят за скрининг на 3 години. Ако смятате, че сте за скрининг и не сте била поканена, моля, говорете с вашия личен лекар. Предлаганият тест е мамограма. Мамограмата прави рентгенови снимки и се търсят ранни признаци на рак. Рентгеновата снимка помага да се открие преди пациентката да усети промени. Ще получите писмо с покана за посещение в най-близкото звено за скрининг. Може да е в мобилно звено за скрининг или в отделението в местната болница. Ако това посещение е неудобно, обадете се в кабинета за промяна. Ако искате придружител, трябва ви достъпност или мобилност и се налагат разумни корекции, имате културни, религиозни изисквания, свържете се с нас преди посещението. По време на посещението специалист ще ви прегледа в кабинета. Вашата мамография ще се извършва от мамографски специалист жена. Скринингът отнема 5 до 6 минути. Ще ви заведат в съблекалнята и нашия екип ще гарантира достойнството ви да не се накърни. Машината прави рентгенови снимки на гърдата от различни ъгли. Може да усетите известен натиск. Това може да е неприятно, но трае секунди за изображение. Специалистът ще ви разкаже за процеса и ще внимава да се чувствате удобно. За да се направят изображенията, гърдата се поставя върху машината и внимателно, но силно се притиска между две плоски пластмасови плочи. Така гърдата е стабилна с равномерен натиск върху гърдата, за да се получи ясна картина. Усеща се натиск или дискомфорт, но това е само за няколко секунди. Важно е да останете неподвижно по време на тази част от скрининга. След като изображението е направено, гърдата се освобождава от машината. Рентгеновата машина се накланя за заснемане от различен ъгъл. Процесът се повтаря за другата гърда. Екипът ви помага през целия процес, като внимателно ви позиционира и прави така, че да ви е удобно. Ще получите резултатите с писмо в рамките на 2 до 3 седмици. Личният ви лекар получава известие от резултатите от скрининга. Повечето хора имат нормален резултат, но ако трябва да се видим отново за по-нататъчни изследвания, от кабинета за скрининг изпращат писмо за среща, за проследяване и оценка. Срещата е в рамките на 21 дни от мамографията. Автоматичните покани спират на 71 години, но поискайте скрининг и след това, като се свържете с местния отдел. Прегледите могат да са ви в повече и трудно да ги вместите в програмата си, но процесът не отнема много време и това може да спаси живота ви. Местен контакт за скрининг на гърдата Челмсфорд и Колчестър 01 206 748 339. Югоизточен Есекс 03 00 44 3 5422.